Казвам се Петър Чипев и съм един от малкото специалисти по медицина на съня в България. В нашия медицински център се проследяват хиляди пациенти с сънна апнея, които са на СИПАП терапия. Тази връзка за нас е изключително полезна системата за дистанционно проследяване на СИПАП терапията на ResMed, AirView, благодарение на която имаме ежедневен достъп до всички наши пациенти, които използват тези апарати. Този достъп ни позволява както да проследяваме как върви терапията от гледна точка дали се поддържа апнеята в нормални граници на фона на тази терапия, също и да настройваме апаратите дистанционно, което е полезно както в ранните етапи от адаптирането на пациента към лечението, така и в последващите периоди, когато той вече е свикнал, но иска да проследява своят напредък с лечението. Имаме апарати, които следим над 10 години. В ранните етапи от адаптацията на болните от сънна апнея към СИПАП терапията понякога има някои трудности, свързани с лош комфорт, който изисква своевременни промени в настройките. Също така, да кажем, освен адаптация на налягането, промяна на влажността на въздуха, всичко това може да правим дистанционно благодарение на тази система и за нас спестява и за пациентите ни спестява много време и средства, тъй като едно телефонно обаждане е достатъчно и отнема минути ние да коригираме нещата. В този смисъл AirView системата ни обременява изключително много. Не само нас и пациентите. И не само пациентите ни в провинцията, и тези в София, където натовареното ежедневие за тях е проблем да идват в кабинета, когато има някакъв проблем. Това, което можем да мониторираме, освен налягания, индекси на сънната апнея, е също така режима на пациента, продължителността на използване на апарата, които за нас са важни параметри, степента на изтичане на въздух или това как поставя пациента маската си, което също е важна част от терапията. Разбира се, всички тези обективни параметри, които виждаме в системата, ни позволяват да интерпретираме информацията, която ни дава пациента по определен начин и да вземем съответните мерки, без това да отнема безкрайно много време. Така че AirView системата за нас е незаменим помощник в ежедневната ни практика.